Здравейте с първите следени новини по света и у нас. 1615 са новите случаи на коронавирус в страната през изминалото денонощие. За първи път тази нощ статистиката отчита и антигенните тестове. От направените 6945 теста, 1703 са антигенни. Положителните проби са 23% от всички изследвани. 5714 пациенти с COVID-19 се лекуват в болници, 533 от тях са в интензивни отделения. Излекувани за последното денонощие са 1375 души, починалите са 99. От началото на епидемията в статистиката са влезли над 1 милион 950 хиляди проби. Много българи остават блокирани във Великобритания заради ограничителните мерки, предприети във връзка с разпространението на новите щамове на COVID-19. Завеждащият консулската ни служба в Лондон Николай Ванчев успя да разговаря с част от българските шофьори на товарни автомобили на летище Менстън в Кент. Пистата на летището е превърната в огромен паркинг с дължина почти 5 км, където пътуващите могат да останат, докато бъдат изследвани за COVID-19. Първият редовен полет от Лондон за София е обявен за днес малко след 17 часа местно време. След това се очаква да има и втори. На летището пътниците ще преминават през бързи тестове. Хората с положителен резултат ще подлежат на 14-дневна карантина, останалите на 10-дневна. Повече от 350 български шофьори все още са блокирани при Дувър. Има и семейства с деца, след като се образува огромна опашка на границата на Обединеното кралство заради новия щам на COVID-19 там. Сделката за Брекзит изглежда все по-близо, след като преговорите на двата екипа продължиха и през нощта в Брюксел. Обявяването на споразумение се очаква да стане днес, съобщава BBC. Премиерът Борис Джонсън е информирал своите министри за хода на разговорите, а от Даунинг Стрит изразяват увереност, че договореност ще има. На свой ред Брюксел подготвя страните членки за подписването на документ, което трябва да стане преди края на преходния период за Брекзит на 31 декември. Оптимизмът за сделка идва след удължаването на преговорите и няколко пропуснати крайни срока. Спорните въпроси са риболовът и правилата за честна конкуренция. Според Политико очаква се съгласието и на Франция по въпросите на рибарството. След тежките дни идва Коледа и е време за спокойствие и за дни с семейството. Това каза самият дядо Коледа, преди да се отправи на голямата си обиколка около света. No one is left alone. Никой няма да бъде изоставен. Родителите трябва да обърнат специално внимание на децата и младежите, защото годината на пандемията беше трудна и за тях. Много деца ми го казаха. Освен желанията за играчки и устройства, имаше много надежда за повече време заедно с родителите. Време, в което правят всичко заедно. Желая на всички много щастлива и мирна Коледа. Пазете се и бъдете здрави! I now wish everyone a very happy and peaceful Christmas. След това добрият старец потегли на традиционното си пътешествие с вълшебната си шейна и своя верен Елен Рудолф. В празничната нощ той ще раздаде подаръци на всички добри и послушни деца по света, които го очакват. Тази година той нямаше много посетители в Руваниеми заради мерките срещу епидемията, но подаръците са подготвени от верните му джуджета. Докато части от Русия тази година се радват на по-мека зима, в Сибир студът настъпва. Централен Сибир е скован от типично мразовито време. В района на Красноярск температурите паднаха под минус 40 градуса по Целси. Освен това, духат силни ветрове и на места има снежни бури. Хората в този регион, където зимата продължава 8 месеца, са свикнали с подобни условия и ги приемат спокойно.
У нас засилен трафик се очаква днес в първия ден от поредицата празнични почивни дни. Създадена организация, екипите на полицията да подпомагат трафика на входовете и изходите на големите градове, за да се избегне образуването на колони, а при необходимост ще поемат и регулирането на движението. Полицаите ще проверяват за висока скорост, алкохол и наркотици. За облегчаване на трафика се обособяват две ленти за движение при тунел Витиня на магистрала Хемус посока Варна. Посока София трафикът ще се отбива по пътя Ботевград София при 35-я километър. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Останете с предаването.